Здравейте, прекрасни и вдъхновени хора! Добре дошли и на вас, които сте нови в моя канал. Аз съм Дени, неделя и днес ще приготвим заедно кокосови кексчета. Както знаете, винаги ще ви оставя линк с точните съставки под клипчето. Сега само ще ви покажа набързо какво ще ползваме. Мляко може да бъде обикновено краве, кокосово, бадемово, каквото предпочитате. Разтопен натурален шоколад, кокосово брашно, кокосови стърготини, хуск, малко сода и нескафе. И яйцата, разбира се. Абсолютно супер лесничко, много бързо се приготвя, всъщност стават доста бройки. Единственото, което трябва да направите е да съберете сухите съставки. И да ги разбъркате малко. А в друга купа да разбъркате мокрите съставки. Добавете и внимателно шоколада, той вече би трябвало да е достатъчно изстинал, така че да не ви пресече яйцата. Мокрите съставки сипваме при сухите. Получената смес, както виждате, стяга много бързо заради кокосовото брашно. Взимате си една тавичка за малки кексчета. Слагате от тези кошнички или хартия за печене, което ви е удобно, и с лъжичка пълните от сместа вътре. Винаги оставяте малко разстояние, т.е. не пълните цялата кошничка. Напълнените кексчета печем за около 15 минути на 180 градуса. След 15 минути във фурната, единственото, което ми остава, е да ги наглася за снимка, за да мога да ви кача точната рецепта в блога. Ако рецептата ви е харесала и искате да видите още нисковъглехидратни предложения от мен, ударете бутончето subscribe или камбанката и така ще бъдете в час с всичко, което публикувам. Чао и до следващата седмица!